Здравейте на отбора! Надявам се, че и днес ви хващам в прекрасно неделно настроение. Надявам се, че сте си починали в уикенда. Надявам се, че сте отделили време на най-близките ви хора. Надявам се, че не сте се забили отново за поредна събота и неделя, за пореден уикенд в сервиза, в работата и да вършите нормалните задачи, които така или иначе не ви стига цялата работна седмица, за да ги свършите. Надявам се, че този уикенд е бил малко по-различен за вас. Надявам се, че тази седмица сте успяли да дадете много стойност за вашите клиенти. Ако все още си човека, който не знае какво е стойност за клиента, не се учудвай защо нещата всъщност не ти се получават. Не се учудвай защо ти си онова малко звено в веригата, което постоянно се мъчи да някакси да случва нещата, но нещата не се случват за него. Някакси постоянно за него няма от тази мега баница, която всички останали късат. Защо казвам това нещо? Защото покрай турнето, което направихме, се сблъсках с огромна маса от хора, които на въпроса знаете ли какво е стойност за клиента и колко от вас дават стойност на клиента, всъщност от зала с близко 100 и кусор човека дигаха само няколко човека, дигаха само 2, 3 до 5 човека, което е буквално под 5% от залата. И това не е само в един град, минахме през 4 града и повечето хора, които дигаха ръка на този въпрос, бяха хората, които вече са идвали на събития, хората, които супер здраво са си насочили усилията в това да постигат наистина истинските резултати, хората, които вече осъзнават, че нямат време за губене и хората, които осъзнават, че всъщност всичко, което правят, го правят за техните клиенти. Общо взето това бяха хората, които дигаха ръка на въпроса и всички други седяха и мълчаха. Мълчаха леко зачудено. Какво е това нещо стойност за клиента? Аз всъщност, нали, това, което трябва да правя е да предлагам конкретна услуга в замяна клиента да идва и да си остава парите при мене, ако съм се справил достатъчно добре. Ай да не съм се справил добре, пак да си остави парите и дори да не се върне следващия път. Сета, не знам дали всъщност си давате сметка колко огромен проблем е това, че повечето хора, които работят в бранша, не знаят какво е всъщност да даваме стойност към клиента. И не е проблем за самите хора, които работят в бранша, а това е проблем за собствениците на конкретните сервизи, обекти, мегаструктури и каквото се сетиш. Защото човека, който работи в конкретния бизнес, днеска е добре, окей е, раздава се супер много, утре нещо там го дразни, нещо не му харесва, нещо не е добре, събира си нещицата и става и си тръгва. Той отива на друго място. Проблема обаче е за собственика на сервиза, за менеджера на сервиза, за управителя на сервиза, за проект менеджера на конкретния на конкретния екип, ако има такъв проект менеджер, ако екипа е по-голям и така нататък. Защо? Защото крайната цел е клиентите да са доволни. Клиентите не остават доволни, добре дошли, помежду другото, в 21 век. Следващите думи, които ще кажа, ви препоръчвам горещо да си ги запишете. Добре дошли в 21 век. Клиентът вече не търси да дойде във вашия сервиз и достави автомобила си за конкретна услуга, в замяна на което
след като го взима, да остави просто определената от вас сума. Истината е, че тук в 21 век обикновено нещата се случват в три точки. Три точки, които ако не знаеш, три точки, ако не знаеш и си собственика на конкретния сервис, ако си менеджера на конкретния сервис, управителя или просто проект менеджера, най-вероятно нещата не ти се получават и най-вероятно пазара ти дава много, много сурова обратна връзка. Това, което се случва в 21 век е, че клиентът идва. Казва, че автомобилът му има нужда от конкретна услуга, от конкретен ремонт и така нататък, или просто обслужване, или просто преглед. В замяна на което той, освен конкретната услуга, отива на втора точка. Той очаква да получи нещо повече от конкретната услуга. По-добро отношение, по-лично отношение, нещо, което няма да получи навсякъде, нещо, което той обикновено си е построил още преди да дойде при нас, в главата, в неговата фантазия, в неговото търсене на различни преживявания. Какво значи търсене на различни преживявания? Обикновено нашите клиенти, хората, които обслужваме на ежедневна база, са хора, които имат еднакво повтарящо се ежедневие. Това да отидат на различно място, като например сервиз, заведение и така нататък, е свързано с различно преживяване, различна пътека, по която да минат. И обикновено те си представят, проектират върху тази пътека. Какво ще видят, какво ще срещнат, какво ще говорят, какво ще кажат, какво ще им бъде отвърнато и така нататък. И общо взето клиентите вече на втора точка идват при нас с готов сценарий в главата им. И вашата задача е или да умеете да поемате този готов сценарий, или да представите по-добър сценарий. По-добър сценарий, по-добро преживяване за клиента. Най-големите брандове в света се грижат именно за преживяването на потребителя. Преживяването, докато използва техните услуги, техните продукти, преживяването, което клиента всъщност очаква, когато идва да ползва вашата услуга или пък вашия продукт. И третата и най-логична точка е взимането на конкретната сума за конкретната услуга. В 21 век вече съществува ползване на услугата, преживяване за клиента, съответно взимане на конкретна сума за услугата. Повечето хора обаче, които работят в конкретния бранш, повечето хора са добрите стари динозаври. Добрите стари динозаври, които си живеят в няколко века назад. Добрите стари динозаври, които всъщност не са виновни. Добрите стари динозаври правят една единствена грешка. Те постоянно копират грешни модели. Модели, които всъщност са неработещи модели. И това е същото като да си апдейтваме софтуера на телефона. Доста често, когато става дума за софтуера на телефона, ние гледаме последната версия, всичко да е апдейтнато, да не изостава, да не забавя, защото Фейсбука ни, Инстаграма ни и така нататък. Но когато става дума за модели и особено бизнес модели, ние сме добрите стари динозаври, които си оперират с моделите, които са буквално доста устаряла версия на софтуера. Тази вечер правя това кратко видео във връзка с това, че имаме един челлендж в групата.
задаване на въпроси, свързани с клиента. Избрали сме някои въпроси и ще отговорим в широк ефир. Идеята е да сме полезни на максимално много хора. Защо? Защото въпросите, които вълнуват едни, обикновено вълнуват и всички останали. Проблемите, които мъчат едни хора в бранша, обикновено мъчат всички останали в бранша. Така че е хубаво да отговаряме в... Както знаете, имаме затворена Facebook група. Това е група, която е само за избрани хора, хора, които са идвали по нашите събития. Хора, които всъщност са най-развиващите се единици в бранша, хора, които не само, че намират помощ в групата, ами и дават своята експертиза, дават своя натрупан опит и буквално предават натам. Супер много се кефа на групата, супер много се кефа, че постоянно влизат нови хора, нови попълнения и буквално нещото се развива, нещо е живо и супер много се кефа Ева на всички, които са в групата. Благодаря, че на дневна база давате супер много от себе си, от опита си, от експертизата си и на дневна база взимате супер много от групата. Ако не бяхте вие, нямаше как да се развива това общество на механици, така че общо взето супер много съм ви благодарен, че правим това нещо заедно. Помежду другото, всички, които не сте в групата или пък гледате просто този лайв, може да зададете вашите въпроси. Въпросите, които ви интересуват, въпросите, които ви мъчат на ежедневна база. Първо ще отговоря на въпросите, които са в групата, след това ще се постарая да отговоря на абсолютно всички въпроси, които сте задали тук в лайфа. На помощ ми е добрия стар мак, който ще помага за четенето на въпросите. Така, какво има тук? Член на групата Емил Манойлов казва: здравейте! Каква е практиката с клиенти, които злоупотребяват с запазените часове? Как процедираме с такъв тип клиенти и някой работил ли е с запазване на час чрез капаро или паричен превод по сметка през уебсайта си или през PayPal и нещо подобно от същия характер? Всъщност това е изключително голям проблем, особено когато си малък, особено когато те първа си построяваш нещата, особено когато знаеш, че реално погледнато вървиш и всичко ти е изчислено и всичко е всичко е натъманено до последния час и разчиташ буквално на хората, които ще влезат, ремонтите, които ще влезат и така нататък. Тук мога да дам няколко съвета. Първият съвет е стройте си графиците буквално, когато взимате не пари за записан час на клиента, ами този процес е малко по-различен, трябва да стръгнат по-далече. Реално погледнато, винаги когато знаете какво е на конкретен автомобил, това, което може да правите, е просто да пускате оферта на конкретен клиент по имейл. Нещо, което си говорихме всъщност в турнето. Нещо, което куца на огромен обем от сервизите в България. Пускате оферта на имейл, в резултат на което клиента или я одобрява, или не. Ако я одобри, той звъни и казва: реално погледнато, устройваме офертата, искам да запазя час. Как става запазването на час? Запазването на час става с предварително капаро за частите или пък плащане на цялата сума.
по офертата. Тоест, реално погледнато може да вземете 80% капаро от конкретен клиент за това да осигурите частите за конкретния ремонт. Съответно, или пък да плати цялата сума, след като извършите услугата да плати и труда. Това вече е конкретния сервис, може да си прецени как е по-изгодно за него. Обикновено, когато клиента даде или предплати частите или даде цялата сума, обикновено клиента си спазва, че са много, много, много стриктно. Ако става въпрос за часове за прегледи, истината е, че реално погледнато така трябва да си построиш нещата, че трябва да си достатъчно адекватен, трябва да създаваш впечатление на сервис, който дава супер много стойност за клиентите, раздава супер много и всъщност, когато клиентът си помисли, всъщност не мога да си спази часа, има ли къде друга да отида, след това ако не се обадя, той в главата му да стои прекалено висока летва, която много малко сервизи, които предлагат същите услуги като теб, могат да доближат или съответно да прескочат. Така че общо взето приеми, че твоя сервиз, твоята работа е една галерия. Приеми, че ти си вътре онзи художник, който рисува с конкретна четка на бяло пано, или пък ти си онзи скулптор, който буквално дялка статуи и фини статуетки от големи блокове камъни. Представи си, че някъде около теб има камера, която заснема целия процес. Представи си, че ти си онзи маняк, който буквално не може да си позволи да направи каквато и да е грешна стъпка, която по някакъв начин да доведе до по-ниска стойност за крайния потребител, стъпка, която малко или много да разобеди крайния потребител. Тоест, ако погледнем от друга страна, представи си, че всичко, което можеш да снимаш като работа, трябва да го снимаш в Facebook, пък Facebook страницата на сервиза е твоята галерия. Галерията, в която трябва да показваш в дългосрочен период работата, която вършиш. Трябва да показваш как точно я вършиш конкретната работа. Трябва да показваш каква стойност всъщност даваш. Трябва да показваш, че ти си човека от 21 век, а не динозавъра, който живее няколко века назад. Трябва да си човека, който всъщност показва, че знае правилата на новата игра. И когато си сред единиците от хора, които знаят правилата на новата игра, е много трудно всъщност клиента да си каже: еми, сега няма да му звъна на то, няма да си спазя часа, семия тая, мога да отида навсякъде и буквално не ми дреме, и ти да си човека, елемента, който седиш и чакаш в сервиза и така нататък. Истината е, че когато човек не може да си спази часа, когато иска да получи наистина качествена услуга, ако услугата ти е такава, разбира се, когато иска да получи качествена услуга, той е готов да се обади и да се извини, да каже, че не може да спази часа, съответно да го премести за друг ден, друга дата, удобна и за двете страни. Така че, общо взето, всичко идва от теб. Имай предвид, че ти си човека, който трябва да построи така процеса, че клиента да не съществува вариант в неговата глава, в който той да каже: еми, всъщност аз мога да отида навсякъде. Винаги си задавайте въпроса: какво
правя, за да се връща моя клиент отново и отново? За какво всъщност той би се върнал отново да ползва моята услуга? Задавайки си този въпрос на ежедневна база, правейки необходимите неща, никога, ама никога няма да изпаднете в ситуация, в която да се чудите дали да взема пари на клиента предварително с запазването на часа, през сайта, през PayPal и така нататък. Истината е, че това ще изгони клиента. Ще изгони клиента, защото реално погледнато ти, щом се чудиш да направиш такова нещо, най-вероятно той не е видял супер много стойност от тебе. Най-вероятно не си някакъв бранд, който оглеждайки се, той много трудно ще замени. Тоест, не даваш нещо, което знам ли, не може да го предложи следващия или последващия сервис. Така че, общо взето, няма как да му вземеш предварително капаро през PayPal, през сайт и така нататък за записване на просто един конкретен час. А когато напреднеш с нещата и когато има супер много интерес към тебе, това, което можеш да използваш, винаги има, мога да дам като обратна връзка, винаги има клиенти, които не си спазват часа, не идват и така нататък. Но ние сме свалили този процент до изключително малък процент. Защо? Как сме успяли да го направим? Точно с тези неща, които ти казваме. Но когато има супер много работа, супер много интерес към услугата, която предлагаш, това, което се случва, когато някой не дойде, не си спази часа и така нататък, е едно облекчение за теб. Облекчение, защото ти имаш достатъчно друга текуща работа. Така че строи процеса така, че ако дойде въпросният клиент, ти да можеш да му обърнеш цялото внимание на света. Обаче, ако не дойде конкретният клиент, ти да можеш да имаш достатъчно текуща работа, която да си кажеш: радвам се, че конкретният клиент в момента е решил да не дойде. Ще ползвам конкретното време, за да свърша текущата работа, да дам още повече стойност на моите клиенти, които имам към конкретния момент в сервиза. Ще се постарая някой автомобил, например, да стане по-бързо, защото не съм загубил час и половина за преглед, и ще направя някой от текущите ми клиенти още по-доволни. Малките жестове в нещата. И без това се предвижда времето. Казва се, текущия ремонт ще отнеме еди колко си време при приемане на автомобил. Според вас, какво се случва, когато сте казали, автомобилът ще е готов в четвъртък вечер, но той всъщност е готов в сряда вечер? Стойността, която давате на клиента, когато му звъните в сряда, малко преди края на работния ден, и му казвате: всъщност автомобила е напълно готов, остана ми малко време и всъщност нещата се получиха по още по-добър начин, отколкото очаквах. Нещо от сорта. И реално погледнато клиента си казва: еми, всъщност това време той може да си го уплътни с нещо друго. И така нататък. Напълно в момента си измислям. Така че постоянно гледайте как да употребявате нещата в ваша полза, но преди това, разбира се, всичко е строение на процеси и различни стратегии. Стратегии за това как да обслужваме клиента по най-добрия начин. Така. Видиме какво се случва. Надявам се, че съм ти отговорил на въпроса. Така. Следващия въпрос е от Йордан Йорданов. Данчо казва: как да дадем повече стойност на клиента? Данчо е бил на събитие, знае какво се случва. Как процедирате с клиентите, които не уважават труда
така постоянно се пазарят колкото се може по-малко пари да дадат за ремонт, който ти си извършил по собствения им автомобил. Или който искат веднага да започнеш, или които искат веднага да започнеш техния автомобил, въпреки това, че виждат, че има автомобили, които са пред тях. Всъщност, добра стара вода. Всъщност, това, което трябва да знаем предварително, преди да почнем да отговарям на този въпрос, е само едно нещо. Ние всички, правейки конкретното нещо, създавайки конкретна услуга, отваряйки конкретен сервис, ние се позиционираме в различен кръг от потребители. И според кръга от потребителите, с който работим, и реакцията, която те връщат. Всъщност може да се позиционираме само в три конкретни групи. Може да се позиционираме като достъпни, масово достъпни. Това е първата и най-обща група. Тук работят 99,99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 
си се позиционират като достъпни. Те са достъпни за абсолютно всеки. Тоест, без значение дали човека с голф двойка отива за ремонт и без значение дали човека с тази чисто нова аусмица влиза при тях за ремонт. Те са достъпни за абсолютно всички. Те не са седнали предварително да си определят таргета на клиентите, с които искат да работят. Те обикновено си казват, ми всъщност взимаме един модел и почваме да работим по него. Обикновено този модел е добрия, стар, неработещ модел. Те виждат някой съсед, че със сервиз, какво прави, някой техен идол, някой техен модел на подражание и си казвате ми, всъщност той прави това нещо. Ще правя аз същото нещо. Той изкарва пари, ще изкарвам и аз пари по същия начин. Това е в най-базовите му функции описано, но пък се стара да описвам абсолютно всичко в най-базовото и най-разбираемото ниво, за да може всеки да си вземе по нещо. Между другото, ако нещо не разбирате, нещо не ви е ясно, задайте въпрос. Аз съм тук за всеки един от вас. Така че не се притеснявайте, няма глупави въпроси, както обичам да казвам. Да, общо взето, повечето или огромна част от сервизите в България се позиционират като достъпни. Те са достъпни за абсолютно всяка таргет група от клиенти. Истината е, че тези сервизи буквално и непрекъснато е характерно за тях, че си губят времето на ежедневна база. Те не умеят да разпознаят факта, че всъщност времето е най-ценният ресурс, с който разполагат. Те не умеят да управляват добре времето, не умеят да използват времето, за да изкарват пари. И от тук идва добрия стар лаф и доброто старо клише. От работа не ти остана време да изкараш пари. Замислете се колко всъщност е вярно това нещо. Повечето хора, без значение дали си в сервизния бранш или така нататък, повечето хора се щупваме от работа и буквално след това усилията, които сме дали, дори нямат никакво значение, не се равняват на парите, които всъщност сме изкарали под формата на заплата, под формата на възнаграждение. И
И тук идват добрите стари ограничаващи вярвания, които казват, тя държава е така, тук труда се цени малко, тук хората нямат пари, тук еди какво си, дали хората нямат пари, дали вярно се цени малко труда, не знам, може би, когато си достъпен за абсолютно всички и когато масовият ти клиент е човек с гол в двойката, когато сервизът и всички свободни часове, всички слотове се напълнат с човека тип гол в 2 и когато всичките подемници и работни места са заети с този тип автомобили и когато всъщност на вратата дойде хубаво облечения собственик на конкретния скъп автомобил, без значение Audi ли ще, BMW ли ще, Mercedes ли ще, каквото ще е, Bentley ли ще и така нататък. И той попита, всъщност, може ли да сменим маслото на двигателя днес? И вие му кажете, всъщност не може, защото гледай колко много работа имам. Виж, абсолютно всичко е заето. И тук характерно, второ характерно нещо за масово достъпните сервизи е, че всъщност те супер гордо застават пред човека, който е инвестирал супер много в автомобил и може да остави много повече от всичките събрани автомобили в сервиза, в графика за следващия месец, в конкретния момент. Те застават гордо пред него и му казват, виж, всичко е заето. Не мога да ти обърна внимание днес и примерно 3 дена напред. И си мислят, че с това правят огромно впечатление на клиента. Истината е, че наистина правят впечатление на клиента, но негативно впечатление. Впечатление, което клиента казва, добре, ще се обада допълнително и никога повече не вдига телефона и дори не си помисля за конкретния сервиз. И истината е, че той обикаля, търси предложения и най-вероятно някой по-адекватен му предлага някаква услуга, някой по-адекватен с това да си управлява времето, да знае, че това е най-ценният му ресурс и да не го пълни с излишни слотове в графика. Така че, общо взето, най-добрият съвет, който мога да ви дам, единственото нещо, което дори това е единственото нещо, което да си вземете от конкретния лайф, винаги помнете, че времето е най-ценният ви ресурс и винаги гледайте с какви слотове запълвате времето на сервиза, на колегите, с които работите и така нататък. И ако слотовете са некачествени, ако слотовете са онези двойки в тестето, побързайте да се отървете от двойките в тестето, защото всъщност раздавача на карти раздава картите, които вие си поискате. Винаги помнете това нещо. Картите не се раздават на случайен принцип. Картите се раздават винаги според вашите желания. Повечето от нас, позиционирайки се като достъпни, винаги тяхното желание е да получават най-низките възможни карти в тестето. Така че не се чудете защо всъщност не правите необходимите резултати, защо клиентите са постоянно недоволни, защо всъщност клиентите не искат да си платят за услугата, защо клиента не се съобразява с останалите хора в сервиза и така нататък. Истината е, че ти си се насочил към най-долното ниво клиенти. Хората, които не са инвестирали големи суми пари в автомобилите, съответно не искат да инвестират и големи суми в поддръжката на конкретните автомобили. Няма
стойност, която им донася конкретния автомобил, затова и те не искат да връщат стойност към него. Имайте предвид, че абсолютно всичко в съвременния свят и дори не в съвременния, и в доброто старо минало се гради на стойността, която дали се разменя между двама души или се разменя между човек и конкретен предмет, това е нещото, което задвижва или пък завърта наобратно действията на конкретния човек. Ако всъщност ти си инвестирал в това прекрасно BMW 200 000 лева, стойността, която ти дава това прекрасно BMW, като усещане, като преживяване и така нататък, като статус в обществото, ако искаш дори, ти следователно след това, когато се налага да се сменят вериги, за които се сваля конкретния агрегат двигател, ти си окей да го направиш това нещо. Окей си да вложиш пари, да дадеш голяма сума за ремонта и така нататък. Обаче, ако ти си инвестирал 2000 лева, например, в конкретен автомобил, истината е, че той не ти дава почти никаква стойност. Истината е, че доста често ти го караш с най-голямото нежелание на света. Доста често жена ти е елемента, който постоянно ти надува главата и ти казва: скъпи, няма ли да смениме тази кола? Виж, че тя е барака на 20 години, приятелите ни карат много по-хубави автомобили от нея, ние се нямаме пари, се не знам си какво. И истината е, че ти си човека, който всъщност мрази конкретния автомобил. И когато ти еш в сервиз, някакси не ти се дава много за конкретния автомобил, който всъщност е една червена точка, която ти си принуден да движиш от точка А до точка Б. И истината е, че ако можеш да не си с нея, няма да си с нея. И си в сервиза просто защото се налага, а не защото искаш да си там. Така че това е бъга на това да сме достъпни за абсолютно всички и обикновено работиме с най-ниския сегмент от клиенти на пазара. И обикновено масовата заблуда тук в това, че сме всеобщо достъпни, е ограничаващо, следващо ограничаващо вярване, което ми е любимото ограничаващо вярване, когато се заговоря с колеги. Крис, истината е, че автомобилният парк в България е изключително устарял. Постоянно наблюдаваме и правиме автомобили, които са 25-35 годишни. Няма нови автомобили, Крис. Няма нови автомобили. Истината е, че новите автомобили, те влизат само в авторизираните сервизи. Те са гаранционни, те са недостъпни за нас. Няма нови автомобили, Крис. Ако имаше нови автомобили, щяхме да сме много, много по-добре. Истината е всъщност, че когато отворите статистиките на КАТ и видите колко нови автомобили всъщност до 3 годишна възраст са регистрирани само за последната година и как скока е с над 30%, си отворите на въпроса всъщност дали това наистина е проблем в сервиза. И дори да не отваряте никакви статистики, абсолютно нищо. Когато застанете на един паркинг на голям магазин, направете си експеримент да се разходите от единия край на паркинга до другия край на паркинга. Там пребройте колко стари автомобили всъщност виждате на по 25-30 години и пребройте колко всъщност нови и луксозни возила има. Вижте, сложете на везните и притеглете всъщност колко са новите, колко са старите автомобили. Напред с това нещо няколко вечери подред, докато просто си пазарувате и всъщност ще се стреснете от обратната връзка, която ще ви даде този експеримент. И ще се запитате всъщност аз къде се намирам, къде правя нещата, които правя. И аджаба, трябва ли да вярвам следващия път, когато някой ми казва, че в България
автопарка е застаряващ. Това е огромния проблем на когато се позиционираш като общо достъпен. Следващото ниво, в което можеш да се позиционираш, това е ниво ексклузивен. Там не си достъпен за масовата аудитория, там връщаш клиенти, там си достъпен само за един определен кръг от клиенти. Клиенти, които обикновено ти, според твоите критерии, според твоите ценности, според мисията, която си създал на бизнеса, тук вече, когато си ексклузивен, ти имаш време да седнеш и да си направиш мисия, визия и ценности на конкретния бизнес, който развиваш, на конкретния сервис, който развиваш, на конкретния гараж, който развиваш или така нататък, на конкретната мегаструктура и така нататък. Тогава според тези ценности ти си направил така наречените критерии към клиентите, с които искаш да работиш от тук нататък. Ти знаеш, че слагаш една огромна цетка, през която могат да минат само клиентите, които отговарят на критериите, на които искаш ти. Тоест, критериите, които си поставил на дъното на цетката. Истината е, че там минават само определен брой клиенти. За ексклюзивен бранд мога да ви дам пример. Например, ако масов бранд, всъщност Volkswagen са много добри в това нещо и те в шапката си от всички марки имат брандове, които са позиционирани като масови, като ексклюзивни и като недостъпни. Какво правят Volkswagen? Имат бранд свят, който е широко достъпен. Тоест, почти всеки може да отиде и да се докосне до него. След това се качват към малко по-ексклюзивното стъпало. Отиват към Шкода. Това е леко стъпалце към по-ексклюзивното ниво. След това отиват още едно стъпало към ексклюзивното ниво. Качват се към Volkswagen. След това отиват, влизайки в ексклюзивното ниво с Audi. Оттам вече се качват в изцяло ексклюзивното ниво с Porsche и завършват, т.е. излизат от ексклюзивното ниво с Bentley, съответно влизат в недостъпния бранш, в недостъпното ниво, което е Lamborghini, Bugatti и така нататък. Тоест, те са си направили плавни стъпалца между различните брандове, между различните нива и те са позиционирали буквално навсякъде, като обхващат пазара. И те са минали играта на последващо ниво, като са си купили и в различни индустрии превозни средства. Купили са си автобуси, купили са си камиони, купили са си семейни автомобили, купили са си спортни автомобили, купили са си мотори. Даже не мога да се сета, те се позиционират в абсолютно всеки един отрасъл на потреблението. И буквално те си градат една империя. Не случайно те са най-успешният бранд за поредна година в световен мащаб. Защо? Защото просто те имат най-голямо влияние върху пазара. Те са успели да изкупат най-много точки, които да направи един октопод, който буквално да се докосва до всеки един, всяка една ниша от пазара. Така че в ексклюзивно ниво, пример мога да ви дам с Porsche. Например, това, което правят Porsche, истината е, че Porsche не е
автомобил за всеки, не може да си го позволи всеки, който ще си позволи, например, Seat и ще се радва на Seat. Най-малкото, дори да си го позволи, не може да го поддържа както да поддържа един Seat. Така че, общо взето, си изберете къде да се позиционирате. Характерното за ексклузивния бранд е, че той си избира хората, с които да работи, той си избира критериите, по които да работи. Той диктува правилата на конкретния пазар. Ако разгледаме това да се позиционираме в общо достъпния, масово достъпния таргет, в ексклюзивния и ги сравним двете, в масово достъпния ще видим, че телефона ни звъни постоянно. Постоянно има интерес към нас, постоянно хората искат да си запишат час при нас, да влезат при нас, да има някакво текучество и така нататък. Обаче, когато си масов, обикновено това се случва, има голям интерес към теб, това се случва, обаче се случва на прекалено ниска цена. Когато си се позиционирал като ексклюзивен, това, което се случва всъщност е, че реално погледнато телефонът ти звъни много по-рядко, обаче клиентите, които звънят, са готови да остават много повече пари в твоята услуга, твоя сервис, твоя бизнес и така нататък. И в един вариант, когато си общо достъпен, ти се убиваш от работа и буквално важи за теб поговорката: от работа нямаш време да изкараш пари. Когато си ексклюзивен, не работиш толкова много, но изкарваш значително добри суми, които оправдават и надоправдават съответно твоя труд. След това, следващото ниво, в което можеш да се позиционираш, е буквално ниво недостъпен. Тук са модели като... тук са брандове като Bugatti, брандове като Lamborghini и така нататък. Тоест нещо, което не се купува всеки ден. Това са неща, които не всеки ден някой отива и купува, но когато отиде някой да ги купи, те струват обикновено много пари. Тоест клиента е готов да даде много пари за конкретната услуга или пък конкретния продукт. Така че, общо взето, вие трябва да си изберете къде да се позиционирате. Аз лично с екипа сме избрали да се позиционираме в ниша ексклюзивни, т.е. ние не сме достъпни за абсолютно всички, ние сме достъпни, истината, че сме достъпни за много малък кръг от хора, истината, че работим само с хора, които търсят наистина качество. И когато си се позиционирал в тази ниша, много е трудно някой да не си спази часа, да не звънне и така нататък. Защо? Защото трудно е услугата да се замени, тъй като в ексклюзивната ниша са се позиционирали изключително малко сервизи в България. Така че, общо взето, вие си изберете къде да се позиционирате. Само да погледна, имаше още нещо към въпроса ти. Това, което всъщност мога да ти дам като някакви примери как да даш добавена стойност към клиента, и не само на тебе, ами и на хората, които гледат. Всъщност, какво е стойността към клиента? Както казахме вече, клиента идва, остава конкретния автомобил и очаква да бъде направена конкретна услуга.
услуга, за която той да си заплати. Най-логичното нещо. Това, което е като твоя лична отговорка, отговорност, лична мисия и така нататък, е да дадеш стойност на клиента там, където не я очаква. Как може да стане това нещо? Това нещо може да стане с няколко поинта ти давам веднага, които ги говорихме и в турнето. Най-малкото, най-бързо достъпното нещо, клиента, конкретния автомобил влиза за някакъв бърз ремонт или някакъв по-задълбочен ремонт. Издавайки автомобил му, ти можеш просто да пуснеш една бърза прахосмукачка, да забършиш таблото с подходящи за това материали и всъщност да му спестиш малко време, което, с което той не разполага в конкретния момент. За какво имам предвид? Например, представи си ситуация, в която твоя клиент знае, че автомобилът му е в сервиз, знае, че не ще го вземе в 5 часа, например, знае, че в 7 часа трябва да вземе жена си и в 7:30 те са на гости на тяхно приятелско семейство. Автомобилите по дефолт в 95,6% от случаите влизат в сервиза мръсни. Твоя клиент знае, че почти всеки път, когато жена му се качи в автомобила, особено когато е официална, тя умее много добре да мрънка и да му надува главата, че например сега е с бялото си костюмче или белия панталон, който ще изцапа, защото той не е отишъл да измие автомобила. Истината е, че на него не му е останало време да направи и това нещо. И много добре и освежаващо би му подействало да дойде да вземе съответно автомобила си от сервиза и той да види, че неговият автомобил е просто изчистен отвътре. Истината е, че жените не забелязват дали автомобилите са измити отвън. Така че с този дребен жест, който всъщност правите, може да донесете стойност на клиента. Така че, общо взето, дребните неща в момента с екипа, помежду другото, подготвяме поредица от много къси видеа, буквално под минута видеа, в които ще показваме как всеки един от вас на ежедневна база в нашето ежедневие нещата, които правим, ще ги показваме и с това всеки един от вас ще може да си вземе как може да дава стойност на неговите клиенти. Елементарни неща, които всеки си казва, аз това го знам, но никой не го прави. А както знаеме, че гласи добрата стара поговорка, не е важно какво знаеш, важно е какво правиш. Така че, общо взето, ще показваме нещата, които ние правим, за да може да си вземете от тях и буквално да давате стойност за вашите клиенти. Буквално да давате добавена стойност към тях. Така, да видим още нещо във въпроса ти. Мисля, че отговорих, ако има още нещо, което не съм отговорил, буквално може да си зададеш въпроса тук. Помежду другото, виждам тук, че ни гледат мега велики хора, като Петър Стойчев, наш много добър, мой много добър приятел и наш много добър клиент, така че мога да го поздравя от ефира, да използвам ефира и поздрави за абсолютно всички, поздрави за Наско, поздрави за Васил, поздрави за Иво, Борис, Даяна, Поздрави за Ванката, поздрави за Стефчо, поздрави за Мартин, поздрави за Данчо, за Харавампи, за Светлю, за Кристиян, за Стефчо, за Боряна. Поздрави на всички. Радвам се, че сме заедно тази вечер. Надявам се да ви давам супер много стойност с отговорите на конкретните въпроси.
поздравяваме и нашия най-голям сервизен експерт Петър Барнески, току-що се включва. Елата Пепка. Човек, от който може да вземе всеки един супер много, не само като знания, но и като стойност. Само да ви припомня, че освен да се мъчите да давате стойност на вашите клиенти, мъчете се да давате стойност и на колегите ви, хората с които работите на ежедневна база. Мъчете се да давате стойност и на най-любимите ви хора, хората, които ви подкрепят в тегавите моменти. Хората, които са до вас, когато абсолютно всички ви обръщат гръб. Така, следващия въпрос е от Стефан Тинков. Един човек, който супер много се развива. Един човек, който дава постоянно газ. Един човек, който видя, че всъщност, освен грешните модели, може да копира и работещи модели, да ги приложи в нещо, което развива. И буквално за няколко месеца той направи повече неща, отколкото беше правил за изминалите години, в които развива нещо, което прави. Така, Стефчо казва: според мен ще е полезно да Крис да препоръча книги по темата. Пазарът е залят с гръмки заглавия от знайни и незнайни автори и ще е добре да се оценят само стойностните издания. Иначе по-конкретно ме интересува как да се фокусираме. Добре, само една книга. Една книга, която всеки, който я прочете, вярвам, че ще постигне гръмки, грандиозни резултати. Книгата се казва 7-те навика на високо ефективните хора. Ако ти си човек, който развива нещо, ако ти си човек, който иска да види как може да случи нещата буквално на стероиди, лично мога да ти препоръчам конкретната книга, която съм видял, че има резултати не върху мен, а върху изключително много успешни хора, които развиват огромни проекти в страната. Книгата е около 600 и... Книгата е около 500 страници. Книгата около 500 страници, чете се с всякакви... С молив се чете задължително и се отбелязват ето такъв тип неща, които буквално да се върнеш след време и да прочетеш отново. За всички, които сега се включват, книгата е 7-те навика на високоефективните хора. Стивън Кови. Буквално библия за всеки един човек, който иска да развива нещо, което е наистина ефективно. И да построи нещата по високо ефективен начин. В книгата има 7 навика, които не само за бизнес, но и за лично твоето развитие можеш да вземеш, да приложиш към отношението с хората, към отношението с екипа, към отношението с семейството, към отношението с приятелите, към отношението с клиентите, към отношението с абсолютно всичко. За тези, които сега се включват, 7-те навика на високо ефективните хора. Стефан Тинков пита за конкретната книга. Иначе по-конкретно ме интересува как да фокусираме усилията си по привличане на нови клиенти. В скоби реклама Facebook и Instagram. За да достигнем до конкретна аудитория, не само по-възрастно населено място, а и
и доход. Тоест, важни са посланията и как ще стигнем до правилните хора. Когато говорим за тези 10% от пазара, които са готови да платят за по-специално отношение, по-качествена услуга. Първо нещо. Пазара, хората на пазара, които са готови да платят за качествена услуга, по-специално отношение, не са 10%. Това са 90% от хората. 90% от собствениците на автомобили, които всъщност не намират такава услуга на пазара и се принуждават да влизат в компромисни за тях варианти на сервизи и съответно да правят компромиси с тяхната инвестиция, с техния автомобил и с самите тях. Така че задачата ти е как да се фокусираш върху 90% от пазара, които обикновено не разполагат с човека, който да им дава стойността, която те търсят. Така, колкото до въпроса ти за това как да се фокусираме, как да се фокусираме върху усилията по привличането на нови клиенти, истината е, че това става чрез Facebook. И единствената дума, която трябва да знаеш, да записваш, да следваш и буквално да се превърне в мания, не е думата реклама. С реклама виждам как супер много хора се провалят на ежедневна база в Facebook. Виждам супер трагичните примери за реклама на сервизи в Facebook. Защо? Защото първо, че повечето хора не инвестират в знания за рекламите във Facebook. И рекламата във Facebook е далече от това да натиснем boost post на конкретния пост, на конкретната тема, която сме направили и така нататък. Рекламата всъщност е много, много по-сложно нещо, което всъщност е тема за цяло събитие, за цял семинар и така нататък. Истината е, че фокусирайки се на там, ти се фокусираш всъщност върху онези 10% от пазара. 10% на общо достъпните. Защо? Защото обикновено, за да правиш такива неща и те да са успешни, да са качествени, обикновено за теб в екипа ти трябва да има добър маркетинг специалист. Маркетинг специалист, който да знае какво да прави. Или ако в екипа ти няма такъв, трябва да имаш добра маркетингова агенция. Агенция, която да е акаунт менеджер на твоите акаунти в различните мрежи. Ти да й даваш конкретна сума, която да е бюджет за реклама на месечна база и съответно хонорар, който, заради който тя да върши конкретната работа за теб. И двете неща са за малко по-нататъчен етап. Единствената дума, върху която трябва да се фокусираш и всеки един, който иска да развива нещо в Facebook, да привлича нови клиенти, е думата обем. Трябва да имаш достатъчно голям обем на седмична база, на месечна база, достатъчно голям обем от показване в твоята галерия. По-рано в лайфа споменах, че Facebook е тази галерия, в която ти излагаш картините на твоя труд и буквално ги показваш на настоящите и бъдещите ти клиенти. Имаме клиенти, които са ни следили страницата с продължение на години преди да ни станат клиенти. И те, реално погледнато, са си построили едни впечатления, очаквания, една история, какво ще се случи, как ще се случи, как правим нещата при нас,
какво става и така нататък. Но това е станало, защото е имало обем. И ние почнахме да пускаме реклами на четвъртата и половина година от стартирането на нещата, които правим. Така че, общо взето, когато сте в началото, когато сте малки, не си губете бюджетите в реклами. Буквално насочвайте вашите бюджети в това да давате стойност на клиентите. Насочвайте вашите бюджети в закупуване на хубава техника, която да снимате конкретната работа, която извършвате, да създавате обем в мрежите, да качвате постоянно публикации, които да показват именно как си вършите работата. Това ще привлече нови клиенти и зависи колко сте адекватни към конкретния момент, т.е. колко адекватно се справяте с текущата работа и колко адекватно показвате всъщност това, което правите, такъв тип клиенти ще идват към вас. Така че, общо взето, е хубаво да си направите една таблица, в която да си отчитате на 6-месечна или на годишна база какъв тип клиенти идват към вас, какъв тип автомобили идват към вас. И реално погледнато, ако един и същи тип идват на годишна база, на 6-месечна база, най-вероятно не се развивате. Най-вероятно стоите на едно място и падате надолу, защото в природата нямаме положение, в което стоим на едно място. Или вървим нагоре, или падаме надолу. Никога не седим на едно място. Така че, общо взето, това, което мога да ви посъветвам, е постоянно трупайте обем. Обем, който от другата страна клиентите да виждат. Те да са в тази хубава, прекрасна галерия, в която могат да влезат, да видят някакви неща, да научат някакви неща. Обучавайте клиентите си. Буквално нещата, които учиме на събитията, на въркшопите, това са неща, които на ежедневна база може да обучавате клиентите си. Онзи ден видях един колега от групата, беше пуснал на страницата на сервиза му няколко реда статика, в която обяснява защо всъщност се сменява филтър карта на вентилация и всъщност ако не го смениме, до какво води това нещо. Нещо, което той е научил на въркшопите, нещо, което той си е взел от там и съответно ни беше тагнал в стори ли беше, публикация ли беше, какво беше. Така че, общо взето, обучавайте клиентите си. Нека пак припомна, винаги си задавайте само един въпрос. Кои са нещата, които правя, за да се връща клиента отново на моята страница или в моя сервиз и така нататък? Какво правя, за да се върне пак, за да види моето съдържание и да се върне отново? Защото в забързаното ежедневие, в забързания начин на живот, истината е, че абсолютно никой не му дреме за това, което правите. Или ако се спре при вас и не получи достатъчно стойност, той обикновено почти никога не се спира отново при вас. Така че винаги се запитвайте какво правя аз, за да се връща отново клиента при мен. Надявам се, че съм отговорил на въпроса ти. Така. Ивайло казва. Ивчо казва: здравейте! Как обясняваш на нов клиент, че ремонта би излязъл много пари, без той да избяга? Това, което си говорим, е
Хивчо, това, което си говорим в, в момента, е изключително, изключително надграждащо, но ще ти дам, ще прослушай буквално целия лайф и ще ти дам няколко бързи тактики и стратегии как всъщност може да стане това нещо. Истината е, че това нещо няма как да стане по добрия стар модел, в който клиента идва, ние установяваме нещо, някоя скъпа част за смяна по неговия автомобил и му съобщаваме това нещо и чакаме той да бръкне в бездънния му джоб и да извади конкретна сума, която искаме. Обикновено това е модела, който всеки един следва. Всеки един, който се позиционирал в графа общо достъпни. Истината обаче, че не се получават така нещата. Когато дойде нов автомобил, нов клиент, истината е, че ние отваряме две нови графи, два нови слота в нашата система. И съответно клиента отваря също нови слотове в неговата система. Какво ще рече това нещо? Това нещо ще рече, че единия слот е за това да се приходим конкретния нов автомобил. Например, А7, тройката е да и дъра. Еди коя си година, еди какъв си цвят. В този слот вкарваме това нещо. В следващия слот вкарваме нещо, което се казва банкова сметка на доверието на клиента. Тоест, клиента и ние отваряме по една банкова сметка, която е 0/0 и от двете страни. И на базата на впечатления, на усещане, на разговор, на поведение и на абсолютно всичко, ние пълним тази банкова сметка на доверие на клиента или пък я изпразваме. Съответно, клиента прави абсолютно също нещо в наше лице. И ние след няколко разговора с него, след няколко прегледа, няколко извършване на услуга и така нататък, ние също може да влезем в онлайн банкирането и да видим всъщност сметката на доверие, колко се е напълнила, какво се случва там. Повечето сервизи обаче пропускат това нещо, пропускат, че те отварят такава сметка и си казват, ами всъщност аз мога да си правя каквото си искам, крайната ми цел е да взема парите на клиента и ми е се тая, какво ще си кажа, се ми е тая, дали ще има доверие в него, се ми е тая, дали ще му построя процес. Стройте истории на въпросните клиенти. Стройте истории, обучавайте ги, давайте им супер много стойност, дайте абсолютно всичко, което имате още от самото начало. Не си пазете някакви неща, това си го запазва за мен, да не му давам сега на клиента, защото той ще вземе всичко и накрая ще избяга. Давайте абсолютно, абсолютно всичко, което имате. Постарайте се на макс за този клиент, раздайте се дори и никога повече да не се върне при вас, дори никога повече да не го видите. Раздайте се супер много, напълнете сметката с доверие още от самото начало. Нека когато клиент се замисли дали може да ви има доверие за тази скъпа част, която се налага да се смени по автомобила му, нека дори не стои въпроса мога ли да имам доверие или пък не мога. Постройте така процеса, че реално погледнато в главата на клиента да е само отговорът да. Помнете, че винаги, за да каже клиента не на конкретна услуга, конкретна скъпа част, конкретно нещо, което му предлагате, винаги има причина. Причина, която обикновено вие не знаете. Причина, която обикновено вие нямате очите и ушите да чуете. Нещо, което притеснява клиента. Обикновено това нещо
е, че ви няма достатъчно доверие. И няма как да ви има достатъчно доверие, тъй като той ви вижда за първи път и вие му казвате нещо от сорта на защо не вземеш да се ожени за мен? И той ще казва, фак, не познавам те от 10 минути, няма как да стане, няма как да ти остава 10 000 в сервиза, няма как да стане това нещо. Ама и ти му кажеш, то моторът ти тече като лейка, буквално след 5 км може да се чупи. И той ще казва, ми, човек, няма как да стане. Защо? Защото ние винаги се пестим. Пестим се по време на преглед, пестим се по време на разговор с клиента. Ако може нищо да ни казва, ако може да ни се занимава, ако може някакси сено да не съществува, докато преглеждаме автомобила му, някакси нещата да минат метър. Истината е, че няма как да минат метър нещата. Истината е, че трябва да дадете абсолютно всичко в конкретния момент за клиента. Да дадете супер много стойност, с която да напълните неговата сметка доверие. И само да припомна, че раздаването не е само в първия момент. Всеки следващ момент трябва да се раздавате още повече, отколкото сте се раздали първия момент. Още повече и да дигате още по-високо летвата. Защо? Защото когато се яви някой друг на хоризонта, някой друг, който се опитва да прескочи вашата летва, истината е, че тя е сложена толкова високо, че всеки друг желаещ се препъва в нея. Така че вие си преценете и ако искате, вземете си от това нещо, слагайте високо летвата, пълнете, пълнете буквално банковата сметка с доверие в клиента и никога няма да чувате, всъщност това не е много скъпо, моля го спестиме, може ли да еди какво си. Позиционирайте се, сложете си критерии, през която цетка не минават всички клиенти. Трупайте доверие в лице на клиента, давайте супер много стойност и пак ще си говорим, дори няма да си задаваме такива въпроси. Така, надявам се, че съм ти отговорил ещо на въпроса. Така, следващия въпрос е от Ангел. Ангел пита, здравейте, може малко повече инфо относно привличането на нови клиенти през Facebook кампании. Ангел е това, което казах вече на Стефчо Тинков. Нещо, което можеш да правиш е просто да трупаш обем. Приложил си Facebook страницата, може да ти дам няколко бързи тактики. Твоята Facebook страница е Facebook страница, която те първа стартира. Най-важното нещо за Facebook страниците са няколко неща. Първото и най-важно нещо е не колко последователа има, не колко фена има. Първото най-важно нещо е да има реални снимки от това, което правиш. Не добър дизайн, който го е направил някой дизайнер и така нататък, сложен за корица, сложен за аватар. Снимки реални от това, което правиш. Хората, които влизат да се запознават и да си създават впечатления за конкретния бранд. Например, Autotrade, еди какво си. Когато човек влезе, трябва да си създаде впечатление за конкретния бранд. Не дизайнер, не някой си, просто впечатление от ежедневната работа. Другото нещо, което директно е основна и масова грешка, не се пише името на сервиза.
винаги си пишеме, ние много се гордееме, така някакси много добре ни звучи, AutoTradix EOD. Като кажем, си мислиме, че сме много, много големи и така нататък. Истината е, че такива неща отблъскват аудиторията, която всъщност не е на високо корпоративно ниво, т.е. не е човека, който е собственик на конкретна фирма и така нататък. Истината е, че реално погледнато, казвайки си AutoTradix EOD, например, и прочитайки като име на сервис, ти си кажеш, и това е много далеч от мене. Всъщност аз не искам да ходя там. Виждам дизайнерските неща и хуи неща са, обаче нещо, което не ме грабне. Другото много важно нещо, което препоръчвам на абсолютно всеки във Facebook страницата, има графа защо правим това, което правим, каква е нашата мисия. В нашата мисия сядате и много добре си описвате нещата, заради които правите това, което правите. Никога не правете грешката Facebook страницата на сервиза всъщност да ви е личния профил. Това двете неща са коренно различни работи. Направете си Facebook страница на сервиза, сложете си мисия, сложете си реални снимки, сложете си просто името на сервиза без EOD, OOD, ETA и така нататък. Друго, което мога да дам като бързи тактики, директно махате графа отзиви, оценки и така нататък. Това е графа, която в България не работи. Защо? Защото в България Facebook е изграден изцяло на негативизма и негативния елемент в нещата. Така че дори да се справяте брилянтно, дори да нямате никакви, абсолютно никакви неща, които някой да се хване за тях и да каже, че не сте свършили добре работата. Винаги имате някой колега, конкурент, който ви завижда и казва, той справя много по-добре от мен, има много по-доволни клиенти, хваща 10 негови познати и буквално ви свалят рейтинга някъде под дъното и гледате там в далечината и виждате дъното. Така че това нещо директно го махнете, гледайте какво правят големите брандове и вижте, че големите брандове нямат такъв рейтинг на страницата си, с изключение на мулти брандовете, които обикновено събират групи от последователи, големи мейл листи, които във времето са лоялни към тях и идва момент, в който казват, а сега е момента вие да отговорите на нашата лоялност и реално погледнато да гласувате за нас в нашата Facebook страница и така примерно се събират едни 10 000 човека, които казват the best brand и така нататък и тогава вече се вижда реален резултат от това нещо. Истината е, че когато сме в началото, когато сме малки, когато стартираме, не може да използваме това нещо, така че горещо ви препоръчвам да го махнете от страницата. Надявам се, че съм бил кратък в отговора, но съм ти дал супер много стойност и вече знаеш как да построиш нещата. Виждам тук има някакви въпроси, се постарам да отговоря на всички. Така, Харалампи казва, в 90% влиза с проблем в сервиза, мръщат ти се, няма добър ден, няма с какво да помогнем, започва се, сега не мога, имам работа. Това е много трудоемко. Да, бяхте станали варджи. Крис, добре ги учиш, ева. Благодаря, Харалампи. Радвам се, че се оценявам. Така, Иван казва, здрасти, Иванка. Здравей, Крис. В твоя сервис имате ли приемчик, т.е. как се случва приемането на автомобил и комуникацията с клиента? Надявам се въпросът ми да е по темата.
мега, мега добър въпрос. Всъщност, повечето хора, които развиват сервиз, гараж и така нататък, си мислят, че звеното приемчик е нещо излишно. Нещо, което всъщност взима от бюджета им, нещо, което натоварва бюджета, нещо, което могат да си спестят. Истината е, че няма как да растем, ако нямаме приемчик. Как се случват нещата при нас? Да, имаме приемчик. Супер много се радвам, че имаме приемчик. Повечето хора проблема им е, че те са специалисти в ремонта на автомобили, обаче отваряйки сервиз, те се нагръват с 1300 задачи и постоянно наблюдавам около себе си супер кадърни хора, които са експерти в ремонта на автомобили, хора, които не могат да стигнат до конкретния автомобил. Защо? Защото телефона постоянно звъни, те са постоянно на телефона, постоянно вадат оферти за части, постоянно нещата някакси не се получават, постоянно колегите им са недоволни, постоянно и клиентите са недоволни и някакси така си губят времето. Така че приемчика е нещо, което е задължително от 5-6 месец на отварянето на конкретния сервиз. Тоест, колкото е задължително да има механици в един сервиз, толкова е задължително да има и приемчик. Човек, който да вдига телефона, човек, който да праща оферти, човек, който да отговаря на клиентите, да приема автомобилите, човек, който да говори и разговаря на езика на клиентите, защото истината е, че доста хора са много добри в комуникацията с автомобилите, но не са добри в комуникацията с клиентите. Доста хора просто трябва да си останат в нещото, в което са добри. Така че, реално погледнато, нуждата от приемчик е огромна. Как се случват нещата при нас? Нещата при нас се случват колегата приемчик, който е светло, мега, мега професионалист. Хората, които нашите клиенти, хората, които са идвали и по събития, и в сервиза, ползват нашите услуги, продукти и така нататък, добре познават светло, добре познават този глас, който дига телефона. Светло дига телефона, приема опакването на клиента, записва час за преглед или диагностика, съответно от какво се нуждае конкретния автомобил. Светло е човека, който след това пуска оферта, светло е човека, който след като клиент одобри офертата, поръчва неговите части, подготвя всичко за конкретния ремонт. Светли от човека, който държи клиента в течение по време на ремонта. Светли е човека, който се грижи абсолютно всичко, което изникне по време на ремонта. Да го обясни толкова добре на клиента, че той наистина да разбере какво се случва с неговия автомобил. Светли от човека, който звъни, когато автомобила е издаден, когато е за издаване, и светло е човек, който се грижи да издаде конкретния автомобил, да обясни с помощта на механик какво е правено към текущия момент и съответно пък реално погледнато да покаже какви са сменените части по конкретния автомобил. Това е процеса. Всеки, който не го прилага, е в тотално разхищение на времето. Добре, вървиме към финал. Надявам се, че всичко, което съм казал, е било много полезно. Надявам се, че всеки един от вас е успял да си вземе по нещо, което да приложи още от утре в неговия сервиз, нещо, което малко или много да му покаже, че има и друга посока, има и други модели, които всъщност може да вземе, да имплементира при него и да постига брутални резултати. Аз бях Крис,
как някои хора ме наричат експерта по ВАК автомобили. Аз бях Крис, вашия експерт по ВАК автомобили. Надявам се, че нещата, които казах, са ви били полезни. Тази вечер бях експерта по обслужване на клиенти и даване на стойност. Пожелавам ви хубава, усмихната, прекрасна вечер и винаги съм на разположение за вашите въпроси. До нови срещи!